Здравейте! Днес, 15 февруари, отново сме в град Гоце Делчев. Сега искам да ви покажа европейската община Гоце Делчев, централният град Гоце Делчев, който от 30 години се развива от администрацията на господин Москов и заместник кметовете му Сарандев, Боцев и на ДПС. Да видим докъде са докарали европейското развитие на град Гоце Делчев. Вали, сега искам да ви покажа какво е положението с отводняването на град Гоце Делчев. Намираме се до кръговото от Циповия завод горе-долу до главния път на АПИ и надолу няма почти една шахта за отводняване. Сега ще видим какво става с отводняването на улиците и нека да си представим, от тук трябва да мине велоалея, която се гради от 18 години, или от 20 години, по проект. От тук, разбира се, има тротуари, където трябва да минават пешеходците. Нека да видим какво е състоянието. Виждате, това, което идва отгоре, си е цяла река. Новото кръгово, гордостта на АПИ и на община Гоце Делчев. Поискано от община Гоце Делчев. Община Гоце Делчев, разбира се, всичко ще трябва да направи ландшафтно оформление, да развали това, което виждате и да го направи наново. Това е само временно. Айде сега да видим, идват коли. Честито на пешеходците, честито на велосипедистите. Виждате каква река продължава надолу. Сега някои биха казали, ама този път е на АПИ. Да, обаче община Гоце Делчев отговаря за жителите на общината. Така, предполагам, хората са ходили в Европейския съюз, държавите. Някакси ви е много европейско. Нали? Вижте какво е. Айде, честито да сте пешеходци, да сте велосипедисти. Така, намираме се до Шела. Сега има пешеходна пътека, благодарим, че са направили. Сега обаче трябва да я преминем. Как ще я преминем това, без да се намокрим? Я да видим. Ами не, ще трябва да се намокрим и вече джвакаме. Но добре. И какво виждаме тук до нас? Една европейска спирка в град Гоце Делчев. Тук сега е доста по-добре. Дъждът е намалял. Тук сме го виждали с по 10 см вода. Вижте, аз се занимавам с проектиране на инфраструктура. В Швейцария проектирам спирки, които са с 22 см перони, да могат хората в неравностойно положение да се качат без проблеми. Тук вижте, освен че е 3 см, ами те ако застанат тук в тази спирка хората да се подслонят от дъжда, първо кола да мине ще ги напръска, а пък дойде ли автобус, не знам как ще спре без да ги напръска. Тоест, ако използвате градския транспорт, ще отидете където сте се запътили, ще отидете целите мокри. Това е в град Гоце Делчев.